Протестиращите настояха за изселване на незаконно живеещите в гърменския квартал Кремиковци роми. В протеста се включиха и хора от други населени места. Се пускат с конете, пасат, режат, правят каквото си искат и ние не могат да им се опрем. При това, тая къща е на жена ми. Съсипаха я, унищожиха я, напълно така. Реално има незаконни цигански колиби. Заради тях изоставихме лозе. Гората я направиха враг. Отдолу, овощни градини, всичко това го съсипаха. Абсолютно. Добре, че се надигна. Аз съм от Марчево, едно малко сърце, с 100 души жители. Те са 1000 души. Казвал съм го и пак ще го кажа. Проблема ни идва от господин Башев, който за да си докара гласоподаватели, ги настани тук и това е. Взима нашите имоти, че не са земеделски земи, а после ги продаря на тях, на циганите, като земеделски земи. В София съм дошъл. Тие местници са по-тихи, кратко. Обаче да са махнат тия пришълците, това от Пещера, от Батак, от Петър, всички редуци, разбойници да са махнат. И са незаконно докарани. Но това са всички престъпни елементи ги докарат тук. Протестиращите се заканиха, че няма да се махнат от пътя, докато не бъде направена проверка на всички живущи в квартал Кремиковци.